Топчева. Здравейте! Много ми е приятно, че имам възможност да си поговорим, защото голямо предизвикателство беше за мен да прочета тази интересна книга "55 причини да обичаме очите". И си дадох на себе си един така риторичен отговор, че такава книга може да се напише от голям професионалист, който си владее материята и който винаги държи ръката на пулса на пациентите. Така че, какво искате да кажете на вашите читатели, на вашите пациенти чрез това произведение? Тази книга има много интересна история. Аз съм писала повече от 10 години, в смисъл такъв, че имах замисъл за нея повече от 10 години. Исках да напиша книга, която да бъде посветена на храненето на очите. По една или друга причина написах много други книги в това време, много учебници, разбира се, защото това е част от моите задължения. И в един момент, на една почивка, реших, че трябва да довърша тази книга и това беше доста скоро. Предстоеше моя 55 годишен рожден ден. И аз седнах и започнах да си мисля какви са нещата, които за тези 55 години са ми се случили, и всъщност разбрах, че винаги има една водеща нишка и това е безкрайната ми любов към офталмология. Така се роди заглавието "55 причини да обичаме очите". Аз съм щастлива, че моята професия позволява да избера такова заглавие, разбира се. И след това реших тя да бъде насочена към обществеността, не към специалистите, защото аз имам над 20 учебника и книги, които са свързани с специална офталмология в различни направления. Но реших, че това издание ще го посветя на хората, които имат интерес към очите, и за всеки ще има по нещо. Затова тя има раздели, в които има хигиена на очите, хранене на очите, в които има съвети как да пазим очите. Така че представлява наистина една книга, която би могла да бъде прочетена от всеки и всеки да намери нещо за себе си. Тази книга, освен този огромен емоционален заряд, носи за мен още нещо, което наистина изключително много топли сърцето ми. Когато аз се написах и издадох, реших да подаря на всички хора от точна болница, с които работя, по една книга, просто защото съм им изключително благодарна, че винаги са ме подкрепили във всяко мое начинание. В отговор на това, за своя 55 годишен рожден ден, аз получих една друга книга, която е само в един екземпляр, която се нарича "55 причини да обичаме професорката", в която всеки от тях беше споделил случки от моя живот, които аз, признавам си, някой от тях не помня. Но това толкова много ме зарадва и толкова много показва обратната връзка с хората, с които аз работя, защото на нас значителна част от живота ни протича заедно. Ние се прибираме вкъщи, спим, виждаме си близките и се връщаме отново на работа. Това е живота почти на всеки лекар. Така че от тази гледна точка това беше такъв невероятен жест от тяхна страна, че аз казах: ето, има смисъл да се пишат книги, защото човек получава положителна обратна връзка. Чудесно. Два подаръка. Единия вие сте си го направили, а другия вашите колеги, които са оценили вашия труд. Вие от това, което прочетох в интернет за вас, сте лекар с богат опит и като менеджер в здравеопазването сте натрупали много международен опит от работата ви в Окланд, в Нова Зеландия. Специализирали сте в Швейцария, в Шотландия, в Англия, в Белгия и просто изкушавам се да ви задам въпрос, ако от вас зависеше, какво бихте променили в българското здравеопазване? Това е много сложен въпрос,
Защото българското здравеопазване, каквото и да си говорим, е на ниво. Българското здравеопазване като грижа, която се осигурява за пациентите, като достъпност, която се осигурява за пациентите, е на изключително добро ниво. При нас трябва да се променят някои от регулациите, защото големите проблеми идват от регулаторните уредби, от липсата на специфичност в някои законодателни уредби също така, които биха могли да доведат до по-ефективно функциониране на системата. Защото българските лекари са наистина уникални. Това са хора, които си вдигат личните телефони. Това в Западна Европа няма да го видите. Лекар да си вдига личния телефон, на него работното му време свършва, той повече личния си телефон, той всъщност личния му телефон пациента го няма, но той не си вдига телефона, ако не е на разположение. Това българските лекари не го правят. Българският лекар е отговорен за своите пациенти. Той живее за своите пациенти. Той прави максимума за своите пациенти. Той се обажда на колегата си, за да съдейства. Той не пише писмо през личния лекар, за да каже, че трябва да се направи консултация. Той се обажда на колегата си и се опитва да помогне на пациента. Апаратура. Това е другото нещо, за което много се говори. В последните години искам да кажа, че в България лекарите имат възможност да работят с високи технологии. Има много лечебни заведения, които инвестираха в високи технологии. Така че и това е нещото, което също работи добре и функционира като един ефективен модел. И остават регулации. Лично аз, ако нещо зависи от мен, бих направила повече от една здравни каси, за да могат да се конкурират, така както се конкурират фондовете. На абсолютно същият принцип. И другото нещо, което е повече здравно осигурени пациенти. За мен е изключително трудно, когато трябва да обясня на някого, че е по-добре да си плати осигуровките, отколкото да плати клинична пътека, защото това ще го направи еднократно. Да, в момента му е по-евтино, но ако му се случи нещо друго, този пациент наистина остава незащитен и му се налага да харчи средства, които няма как да бъдат предвидени, докато осигуровките все пак могат да бъдат планирани. Но това е едно от най-трудните неща, които обяснявам на пациенти. Да. Вие сте и преподавател на студенти, готвите бъдещата смяна на нашето здравеопазване. Считате ли, че медицинското образование в България е на необходимата висота и има ли гаранции за така бъдещата ефективност от здравеопазването и от труда на младите лекари? Вашето мнение за нас, гражданите, е важно да го чуем, защото вие сте носители на над 16 престижни награди. Т.е. като експерт можете да изразите своето мнение. През професионалната си кариера, свързана с обучение, аз съм обучила много студенти в различни професионални направления. Обучила съм и повече от 30 докторанта. В момента имам също така почти 20 докторанта. И работя много с лекари за следдипломно обучение, т.е. специализанти по очни болести. Независимо, че не всички са мои специализанти, аз във всеки понеделник, включително и днес, имам така наречената закуска с специализантите. Не се храним физически, храним се интелектуално, те подготвят казус, който разглеждаме съвместно. Това е интересно. Но българското обучение наистина е на ниво и нашите студенти наистина получават изключително бърза реализация. Не случайно в България се обучават студенти от европейски държави. Мога да дам пример с институцията, в която работя. При нас има около 7000 студента, разбира се, техния брой варира в зависимост от годините, 1900 от тях са чуждестранни студенти. И то предимно от Германия. Така че тези хора разчитат на образованието, което получават. Обучението при нас, след дипломното обучение, е hands-on, т.е.
нашите специализанти имат възможност да участват в лечебно-диагностичния процес. Това също е огромно предимство. Обучението на студентите също е hands-on. Те участват в снемането на анамнезата, в прегледа на пациента. Да, симулаторите имат своето място, но директният клиничен контакт в медицинското изкуство, и аз много отговорно казвам, че медицината е изкуство. И като всяко изкуство, човек трябва да има досег с реалната среда, за да може да бъде обучен. Тенденциите в световен мащаб се сменят и, например, в Великобритания в момента започва да се работи върху една програма, която да бъде студентите по медицина от първи курс да влизат в клиника. Защото знаете, че в повечето програми студентите по медицина започват след определена година. Дали тя ще е втора, трета или четвърта, много зависи от това за коя държава говорим. В някои държави те дори трябва да имат бакалавърска степен по някоя базова биологична наука и тогава започват да учат медицина. Докато в момента в Великобритания се говори за това практическото обучение да започва отрано, за да можем да осигурим компетенции, защото знанията и уменията, голяма част от тях студентите могат да ги натрупат и теоретично. Те могат да ги натрупат на симулатори, могат да ги натрупат на така наречената мокра лаборатория или wet lab, когато се упражняват върху различни тъкани. Но компетенциите са резултат наистина от един завършен процес, в който се включва и клиничната практика. И затова клиничната практика в много държави ще се измести и ще започва по-рано. Надявам се това да се случи и у нас, защото според мен е много важно. Иначе гарантирам, че нашите студенти са конвертируеми, т.е. нашите студенти могат да се реализират навсякъде по света. Да, това е една от причините пък да се усеща недостиг на здравни кадри в България. Автор сте на открития, на върхови технологични нововъведения. Осъществили сте над 18 проекта в темата по здравеопазване и офталмология. Също така впечатляващо е това, че членувате в над 17 международни, световни, европейски и национални структури, организации. Не мога да не ви задам въпроса, какво от тая международна, световна, иновативна практика може да бъде въведено в България? Аз по принцип съм човек, който смята, че хората трябва да отиват в чужбина. Дали ще останат е отделен въпрос, но всеки трябва да направи тази крачка. Да види друга среда, други начини на работа, други хора, други обичаи. Да прецени къде се намира той в собствената си държава и респективно там, където е отишъл, и на база на това да си изгради един нов светоглед. От тази гледна точка категорично има полезни модели, които ние можем да адаптираме практически и незабавно. И ние това го правим непрекъснато. В момента в очна болница въвеждаме рефрактивна хирургия и в тази връзка просто адаптираме готови модели от колеги в водещи европейски клиники, защото няма смисъл да преминаваме през нещо, ние можем да адаптираме нещо, което вече е утвърдено, нещо, което е с добри и позитивни резултати. Така че във всяка една област, но в медицината със сигурност, ние непрекъснато трябва да следим какво се случва, да намерим новия полезен модел, да го адаптираме в нашите условия и по този начин да работим. Аз винаги давам пример с медицината, защото България е много малка държава. И когато говорим за статистика, статистиката обикновения човек не го интересува, защото ако на него му се случи нещо, за него е 100%. Но статистиката за лечебното заведение е много важна. Но ние няма как да направим статистика с такъв обем, защото ние няма как да имаме толкова пациенти. Ако дадем примери, Щатите, Индия,
там се случват неща, които при нас няма как да се случат. Днес говорихме с моите специализанти за кератопластика. Това е роговична трансплантация. Роговична трансплантация в България по официална статистика за миналата година има 200 операции. 200 са операциите само за една седмица в клиника в Индия. Само за една седмица. Статистиката, която те могат да направят, на нас може да ни бъде изключително полезна и ние можем само да я адаптираме. Ние не можем да я повторим, защото ние нямаме бройката, ние нямаме обема, с който това да се случи. Така че големи американски проучвания, големи индийски проучвания, големи китайски проучвания, трябва да ги прочетем критично, да видим какво можем да имплементираме от това, което те са направили като заключения и просто да адаптираме модела. Така че аз съм за това. И винаги, когато някой ме е попитал за някой модел, пък който ние сме създали, дали може да го използва, аз винаги с удоволствие съм се съгласявала, защото това е в полза на хората. Няма значение къде по земята, просто в полза на хората. Да, мащабите са други в тия милиардни държави, но пък принципът е подобен, така да се каже. Вие като член-кореспондент на БАН сте многопрофилен учен. Винаги съм се чувствала щастлива, когато видя успяла жена, било в бизнеса, било в науката, било в културата, в спорта. И като имам предвид всичките ви публикации, презентации на международни трибуни, искам да отправя към вас една покана да станете член на новоизградения Институт за социални интеракции във Варна, тъй като според мен както учителя, така и лекара имат корпоративна социална отговорност към обществото. И считате ли, че можем да направим нещо заедно? Сега, първо, за мен това е изключителна чест да ме поканите да участвам в такъв проект. Второ, за мен това е удоволствие, защото аз мятам, че един човек живее през хората, които е създал. Защото човешкият живот е много кратък. Аз не вярвам в безсмъртието, но смятам, че човек може да бъде безсмъртен и аз имам учители, които са безсмъртни в моето сърце и в моята душа и ги правя безсмъртни в сърцето и в душата на моите ученици, защото аз разказвам за тях. Аз давам примери, които мен са ме водили и съм сигурна, че те ще водят и моите ученици. Така че от тази гледна точка за мен наистина е чест, защото аз имам опит, който бих могла да споделя с хора, които имат желание да научат за този опит. Този опит е в различни посоки, разбира се, в медицината със сигурност, в офталмологията в частност, но той може да бъде свързан с образование, обучение и разбира се с мениджмънт, защото имам доста голям управленски опит, който с удоволствие бих споделила с млади жени, които имат желание да направят организация на нещо, които имат желание да създадат нещо, да го ръководят правилно, да виждат в бъдещето, защото виждането в бъдещето е много важно. Но за да виждаме в бъдещето, трябва да сме стъпили критично на миналото. Да, връзката между миналото, настоящето и с отговорност към бъдещето. Аз ви благодаря и се радвам, че имахме няколко минути така съдържателен разговор, тъй като нашият град ще се променя, ако всеки един от нас даде своя реален принос в тази промяна и направи живота не само своя, но и на околните по-щастлив, по-благоденстващ. И искам с това да завърша, че знанието е тази носеща стрела в нашия живот, която ще контрира воинствената неграмотност, нахалството, в което се къпим всеки ден, за съжаление. Благодаря ви.
Аз също искам да благодаря и също искам да кажа, че Варна винаги е била моя град и ще бъде моя град за винаги. Благодаря. Благодаря и аз.